Глава 11. С количеството умствена манипулация, която е използвана, мога да заключа, че Аполлон е вампир, завърши Джак обяснението на случая с изчезналата колежанка. Съгласен съм, Конър започна да барабани пръсти по бюрото в офиса на охраната в Роматех Индъстрис. Сигурно е бунтовник. Вместо да си търси жертва всяка вечер, той ги примамва някъде и ги държи под ръка. Да, съгласи се Финиас. Пичът си зарежда килера с провизии. Джак подозираше, че Аполлон използва жените за повече от храна. Той започна да обикаля офиса. След като беше оставил Лара в дома и беше карал до градската къща. След това се беше телепортирал до Роматех и беше свикал срещата. Финиас се опъна на стола си. Увиснал чеп. Конър повдигна вежда. Извинявай. Не говорех за теб, измърмори Финиас. Шотландецът продължи да го гледа. Пичът Аполлон е увиснал чеп, обясни Финиас. Трябва да използва умствен контрол, за да хваща жени. Ако беше любовен доктор, като мен, дамите, естествено, нямаше да могат да устоят на изискания му чар и мъжествена физика. Джак се изсмя. Беше в Нью-Йорк почти от 4 седмици и през това време не беше забелязал някоя жена, поддала се на чара на доктор Фанг. Конър прочисти гърло. Мисля, че е време да направиш още една обиколка. Финиас се намръщи. Направих преди 10 минути. И свърши добра работа, отвърна Конър. Отивай, момче. Финиас тръгна бавно към вратата. Знаете ли, аз съм повече от обикновен магнит за мацки. Схващам, че искаш да говориш Джак насаме. Очите на Конър блеснаха. О, колко си проницателен. Да, можеш да си заложиш покрития си с каре задник на това. Финиас оправи яката на полото си. Доктор Фанк е един проницателен кучи син, той затвори вратата след себе си. Джак седна на стола, от който беше станал Финиас. Надявам се да си обучил доктор Фанк добре. Няма да ми е приятно да го загубя в битка. Стана много добър майстор на меча. Иън и Догъл го обучиха. Конър присви очи. Няколко урока от теб ще му дойдат добре. Бих казал, че си най-добрият майстор на мечовете в Европа, но ако Жан Люк чуе, ще ме набуде на щик. Джак се усмихна. Жан Люк се беше само обявил за европейски шампион от векове. Със сигурност ще му кажа. И без това е прекалено горделив. Конър изсумтя и насочи вниманието си към мониторите за наблюдение. Джак погледна към тях и забеляза как Финиас излиза от страничен вход. Тялото на вампира се размаза, когато той се втурна през гористите площи, заобикалящи Роматех. Ще се включа в тренировката му преди изгрев. Добре. Конър отново забарабани по бюрото, след което внезапно спря. Колко знае момичето? Джак прикри всяка емоция от лицето си. Нищо. Конър го изучи внимателно. Тя. Интелектуално затруднена ли е? Джак сви устни. Не. Тогава колкото повече време прекарва с теб, толкова по-подозрителна ще става. И ти ще бъдеш изкушен да й кажеш повече, отколкото трябва. Тя не знае нищо, повтори Джак. Трябва да се притесняваме за другите полицаи. За сега те не знаят за Аполлон. Трябва да сме сигурни, че ще си остане така. Не можем да си позволим да разрешат случая наистина. Съгласен съм. Нищо не е по-важно от това да запазим съществуването си в тайна. Конър го погледна остро. Джак отвърна на погледа му. Тя не знае нищо. Конър отклони поглед, мръщайки се. Ще кажа на Ангъс за този проблем с Аполлон. И ще предам на Роман да изпрати доклад до всички господари на малките сборища в Америка. Може би някой от тях ще знае за център с класическа гръцка архитектура в областта им. Джак кимна. Отлична идея. Да се надяваме, че ще успеем да открием берлогата на този Аполлон за няколко нощи, продължи Конър. Предполагам, че мястото ще е закрито и ще има няколко дневни охранителя. Контролът на Аполлон на домовете на тези момичета може да е по-слаб през деня, когато е в мъртвешки сън. Така е. И не може да си позволи някоя от жените да избяга. Джак се намръщи, чудейки се колко ли жени е убил този Аполлон. Ще направя списък и изчезнали колежанки, особено красивите червенокоси момичета. Добре. Конър погледна към мониторите за наблюдение. Знаеш ли кои полицаи работят по този случай? Мога да разбера. Би трябвало да са в участъка, който обхваща района, където се намира университетът на Колумбия. Това е Morningside Heights.
Трябва да изтрием паметта им. Конър погледна към Джак. Трябва да изтрием спомените на всеки смъртен, който знае за случая. Джак хвана облегалките на стола. Лара е имунизирана. Паметта й не може да бъде изтрита. От теб, довърши Конър. Джак стисна зъби. Психическите ми способности са добри, колкото на всеки друг вампир. Не искам да те обиждам, но се чудя дали наистина си опитал. Дълбоко в себе си може да не си искал тя да те забрави. Опитах, изръмжа Джак. И Ласло опита. Не можахме да я достигнем. Тогава няма да имаш нищо против, ако аз опитам. Джак скочи на крака. Не. Конър повдигна вежди. Интересна реакция. Не си играй с мен, Конър. Ще оставиш Лара на мира. Шотландецът въздъхна и се облегна на стола си. Какво, по дяволите, ви става на всички? Роман, Ангъс, Жан-Люк, Иън. Разпространява се като шибана епидемия. Чудех се дали вампирът не губи ума си, когато достигне зряла възраст от 500 години, но аз останах незасегнат, слава богу, а ти? Ти си още младеж. 216 години, каза Джак огорчено. Почти пеленаче. Конър го погледна раздразнено. Има поне 5000 подчиняващи се на закона вампири, за които знаем и повече от половината от тях са много красиви и умни жени. Защо не може да се занимаваш с някоя от тях? Джак свира мене. Не съм планирал това да се случи. Не осъзнавате ли риска за животите на всички вампири по света, когато разкривате тайната ни на смъртен? Нямаш право да ни застрашаваш? Нищо не съм и казал. За сега. Конър потърка челото си. Виждал съм как това се случва прекалено много пъти. Ти и останалите сте еднакво болни. Любовта не е болест. Амор е най-могъщата и позитивна сила в Вселената. Познаваш я, отколко, 2 седмици? Не може да го наречеш любов. Това е лош случай на поход, нищо повече. Джак започна да обикаля стаята. Не, бил е похотлив и преди. Беше обичал и преди. Знаеше разликата. Това е повече от страст. Безумие е, измърмори Конър. Може би, но беше ли любов? Джак спря и се загледа в пространството. Колко силни ставаха чувствата му към Лара. Можеш ли да спреш да я виждаш? Попита меко Конър. Можеше ли? Имаше само няколко неща, които трябваше да прави, за да оцелее. Да се крие от слънцето. Да пие кръв. Ако се замислеше над това, вампирският живот изглеждаше ужасно монотонен. Всеки ден по залез слънце сърцето му се връщаше към живот в гърдите му, но толкова дълго се беше чувствал мъртъв вътрешно. Беше се отдал напълно на каузата за борба с бунтовниците, защото му даваше причина да стане от леглото си всяка вечер. Беше тъмен живот с постоянни конфликти и кръвопролития. Беше продължил 2 века и можеше да продължи завинаги. Мерда, той живееше в кръг от ада. Лара беше като ангел, дошъл да го спаси. Красота и светлина. Вече не живееше за смърт, а за Аморе. Той се влюбваше. Любов. Винаги беше вярвал в истинската любов, но никога не беше имал късмет с нея. Първата му любов, Беатрис, беше умряла, преди да успее да се омъжи за него. Загубата й го беше ударила с такова отчаяние, че минаха много години преди любовта отново да го открие през 1855 година. С надежда беше казал на любовницата си тайната си само за да бъде отблъснат. Бе принуден да изтрие паметта й, но неговата остана недокосната и му беше отнело години, за да преодолее болката от това, че я е загубил. Същото се беше повторило през 1932 година. Същата болка от това да загуби жена, която обича. Не се съмняваше в чувствата си към Лара, но да й каже истината, означаваше да я загуби. Джак преглътна тежко. Не можеше да рискува. Нямаше да може да понесе мисълта никога повече да не я види. Само докато обмисляше възможността, сърцето му се свиваше болезнено. Имаше нещо специално в нея. И той искаше да сподели нещо специално с нея, нещо, което обичаше. Идеята за Венеция отново се появи. Трябва да съм с нея. Страхувах се от това. Конър прекоси стаята към бюрото. Ще кажа на Роман за ситуацията и ще започнем да търсим курорта на Аполон. Добре. Джак заобиколи бюрото и седна на компютъра. Щеше да прекара следващите няколко часа в събиране на информация за изчезнали студенти в колежа. Той погледна към шотландския вампир, който отиваше към вратата. Благодаря ти, Конър, за разбирането. Конър изсумтя.
Това, което разбирам, е, че полудяваш. Нека Господ спаси душата ти. А море може да изпълни сърцето ти с радост и спокойствие, каза Джак. Може да те накара да се чувстваш цял. Израз на болка премина през сините очи на Конър. Или може да разкъса сърцето ти на две. Той затвори вратата. Джак въздъхна. Беше попадал в тази ситуация, изоставен с разкъсано на две сърце. Можеше само да се надява, че няма да се случи и с Лара. Късно след обед в понеделник Лара започваше да скучае. Латоя беше на работа и затова беше сама. Беше отишла до шефа на районното за среща в 1 час, а и той беше заявил, че може да се върне на работа в сряда вечерта. Обмисляше да иде на работа по-рано, за да има достъп до архивите за изчезнали хора. Но как щеше да обясни, че работи върху случай, който не е бил възлаган? Зачуди се как се справя Джак с разследването. Всъщност, чудеше се много за Джак. В 4 часа вече лежеше на дивана и отново проучваше листа «Непознаваш Джак», който беше написала предишната вечер. Първият списък и предоставяше причините, поради които си падаше по Джак. Интелигентен. Силен. Красив. Остроумен. Секси. Сладък. Великолепен. Закрилнически настроен. Подкрепещ. Щедър. Палав. Целува се добре. И беше още толкова много неща. Изглеждаше заинтересован от чувствата и мислите й, много повече от всеки друг мъж, който някога беше срещала. И наистина му пукаше за нея. Можеше да го види в очите му, когато не светеха в червено. Звъздишка прочете втория списък. Медиум. Суперсили. Старомоден. Това я накара да потрепери. Ако баща му беше умрял през 1798 година, това означаваше, че Джак е роден през 1791 година. Това определено беше достатъчно стряскащо, за да я накара да се оплаши. Дори Джак и беше казал да бяга, сякаш адът се разтваря зад нея. Но ако наистина беше лош човек, щеше ли да я предупреждава? Може би се страхуваше, че неволно ще я нарани с суперскоростта си. Тя хвърли списъка на масичката за кафе. Достатъчно безполезни спекулации. Трябваха и факти. Ако беше детектив, как би го проучила? Първо, щеше да иде на работното му място. Щеше да провери Romatech Industries и да се увери в алибито му за събота вечер. Пътуването щеше да й отнеме няколко часа и трябваше да каже на Латоя, че няма да е вкъщи за вечеря тази вечер. Включи телефона си и забеляза пропуснато обаждане в гласовата си поща. Най-вероятно майка й, която я молеше да се откаже от глупостта с полицията и да се върне вкъщи, за да прави нещо смислено с живота си. Като да се състезава за титлата Мис Луизиана. Когато първоначално се беше преместила в Нью-Йорк, майка й се беше обаждала всеки ден, за да й натяква, затова Лара беше започнала да изключва телефона си, когато не е на работа. И сега, когато работеше нощни смени, продължаваше да го изключва, за да може да се наспи през деня. С смирена въздишка тя се подготви за още натякване и включи гласовата си поща. Сърцето й подскочи, когато чу гласа на Джак. Лара, събирам информация по случая. Искам да ти я покажа в понеделник вечер. Също така съм планирал. Среща за нас. Ще отнеме само няколко часа и след това ще се върнем и ще продължим с работата. Ще ти се обадя в понеделник към 8:30, за да проверя дали си съгласна да излезеш с мен. Спи добре, Белисима, той затвори. Среща? Тя отново преслуша съобщението. Да, Джак планираше среща. Тя се стропали обратно на дивана и затвори очи, наслаждавайки се на дълбокия, секси звук на гласа му. Джак искаше да излезе на среща с нея и се чудеше дали тя би се съгласила. Лара изсумтя. Беше все едно да я пита дали иска световен мир. Или лек за рак. Погледна към списъка на масичката и заглавието и се присмя. Не познаваш Джак. Беше ли редно да се вълнува толкова за среща с мистериозен мъж с странни сили? Но ако излязат, нямаше ли да й се отдаде възможност да го опознае повече? Тя провери часа на повикването. 5:30 сутринта. Погледна към часовника. 4:30 след обед. Имаше още 4 часа преди той да се обади. Нямаше да й отнеме цели 4 часа да се оправи. Ами планът и да иде до Romatech? Как щеше да вмъкне и това? Имаше време да иде до White Plains, но щеше да е трудно да се върне на време. Осения идея извънна на Джак. Той не вдигна и затова Лара остави съобщение. Здрасти, Джак. Ще се радвам да изляза на среща с теб. Благодаря ти, че работиш по случая.
Предполагам, че си свършил цялата работа в Роматех, затова просто ще се срещнем там в 8:30, окей? Чао. Лара се изкъпа и след 30 минути чудене, най-накрая избра синя лятна рокля с бял сламен колан. Завърши с бял плетен пуловер, който се смъкваше от едното й рамо, в случай че застудеше. Взе и бяла чанта, която си подхождаше с белите и сандали. Оправи грима си за 10-ти път и съвестта я загриза. Някъде имаше отвлечени момичета, които се нуждаеха от помощта й, а всичко, за което можеше да мисли, бе срещата. Позволяваше на привличането си към Джак да излезе от контрол. Но винаги ще има злодей, оспори се сама. Колко често се появява любовта? Загледа се в отражението си. Беше ли любов? Можеше ли наистина да се влюбва? Гърдите й се свиха в изблик на нетърпение и несигурност, докато събираше нещата си и излизаше от апартамента. Взе метрото до станция Гранд Централ и след това хвана бързия влак до Уайт Плейнс. Беше почти 7, когато таксито й пристигна пред Роматех. Сградата беше по-голяма, отколкото си беше представила, а и беше напълно заградена. Предната порта беше затворена, а наблизо стоеше охрана. Когато охранителят се приближи към таксито, тя свали прозореца си и показа полицейската си карта. Здравейте, искам да говоря с отговарящия за сигурността. Имам уговорка с Жак. Венеция, когато дойде. Пазачът я погледна съмнително. Не съм чувал досега полицията да пристига в такси. И, не се обиждайте, но ми изглеждате повече като модел, отколкото като полицай. Тя се усмихна. Подаде му значката. Провери я, ако трябва, след това ме пусни да говоря с началника. Той проучи значката. Лара Баучер. Чувал съм за вас. Чувал какво? Лицето й се изчерви. С усмивка пазачът й върна значката. Само минута, тръгна към кабинката за охраната и се обади по телефона. Лара изръмжа вътрешно. Не беше мислила, че ще е толкова трудно да влезе. И не беше осъзнала, че никой няма да й повярва, че работи по случай, докато е облечена по този начин. Беше прекалено очевидно, че преследваше Джак. Охраната се върна до таксито. Госпожице Баучер, Хауърд Бар ще ви посрещне на входната врата. Той натисна бутон на дистанционното си и желязната порта се отвори. Таксито продължи по двулентовия път, ограден с дървета. Тогава точно след един завой се появява сградата. Имаше малък паркинг отпред и по-голям вляво до страничен вход. От главния вход сградата се простираше в няколко крила и изпъкваше на фона на красиво поддържаните зелени площи. Огромен мъж в панталон и цвят каки и поло се появи от главната врата тъкмо когато таксито спираше. Лара плати на шофьора и слезе от колата. Здравейте! Аз съм Лара Баучер, подаде тя ръка. Хауърд Бар. Той стисна длантай. Чувал съм за вас. Мерси. Проследи с поглед как плъзна идентификационната си карта през сензор, след това допря длан в друг. Със сигурност имате засилена охрана. Да. Зелена светлина се появи на клавиатурата и вратата се отвори. Влезте. Тя пристъпи в широкото фоайе и забеляза няколко растения в саксия върху мраморния пот и красиви картини по стените. Мирисът на антисептичен препарат се носеше във въздуха, напомняйки и на болница. Но не беше изненадващо, тъй като се нуждаеха от стерилна околна среда за създаването на синтетична кръв. Хауърд я поведе към малка маса вдясно. Съжалявам, но ще трябва да проверим чантата ви. Разбирам. Тя постави бялата си плетена чанта на масата. Слава богу, беше оставила пистолета си вкъщи. Джак спомена, че имате врагове. Да. Харолд прегледа чантата и големите си ръце, след това я закупча. Имаше няколко атентата и бомби, затова трябва да сме много внимателни. Защо някой би искал да взриви това място? Лара приметна чантата през рамо. Синтетичната кръв, която правите, е спасила много животи. Да, но има някои чудаци, които възразяват, че кръвта не е истинска. Затова, госпожице Баучер, как мога да ви помогна? Джак няма да е на разположение за повече от час. Разследвам изчезването на изчезнала колежанка в събота вечерта. Хауърд кимна. Джак работеше по това с нощи. Оставил е информацията на лаптопа. Искате да я видите ли? Да, моля. Насам. Хауърд я поведе надолу по коридора вляво. Ще ви позволя да използвате залата за заседания. Джак спомена, че работи с вас, затова предполагам,
че няма нищо нередно в това да прегледате информацията, която е открил. Лара се подразни. Разбира се, че нямаше нещо нередно. Изчезналото момиче беше работа на полицията. Предполагам, че Джак е бил тук в събота вечер като охрана? Да. Хауърд се намръщи. Защо питате? Стандартна процедура, измърмори тя. Мислено отбелязваше надписаните врати, които подминаваха. Туалетна, склад, зала за заседания. Детско отделение. Стори се, че чу детски смях зад вратата. Заболекарски кабинет. Имате си заболекар тук? Да. Шана драга нести, Хауърд посочи към кабинета. Предоставя грижа за всички служители на минимална цена. Това е мило. Е, до кога стоя Джак в събота вечер? Цяла нощ. Хауърд спря. Не го считате за заподозрян, нали? Джак е страхотно момче. И ако беше виновен, защо би помагал с случая? Лара пристъпи от единия крак на другия. Не искам да звуча неблагодарна, но ако можете да ми предоставите някакво солидно доказателство, че е бил тук онази вечер, това ще изясни нещата. Хауърд я погледна намръщено. Добре. Ще ви покажа охранителни записи от събота вечер. Той я поведе към врата, чието надпис гласеше MacKay Security. Отново мъжът пъхна идентификационната си карта и постави ръка на сензора. Имаме малко оръжие вътре, затова е добре заключено. Разбирам, Лара го последва. Първоначално и приличаше на обикновен охранителен офис, бюро, компютри, шкафчета с документи, стена, изпълнена с монитори, свързани камери за наблюдение. Но след това забеляза оградената част отзад. Ченето и щеше да удари пода. Малко оръжия. Тя тръгна към клетката с сензорна ключалка, броейки пушките, наредени на поставка. 12. Безброй пистолети на един рафт. Съндъци, пълни с амуниции на друг. Но това, което грабна вниманието й, бяха мечовете. Блестящи широки мечове и шпаги запълваха лявата стена. На дясната бяха изложени ками и ножове, които изглеждаха особено смъртоносни. Тя сви пръсти около верига, привързана към клетката, и проучи мечовете. Някои изглеждаха доста стари. И какъв старомоден начин да защитаваш сграда? Старомоден. Тази дума започваше да я преследва. За какво са ви всичките мечове? Да не очаквате нападение от орда викинги? Хауърд изсумтя, сядайки зад бюрото. На момчетата им харесва да ги събират. Той започна да пише на клавиатурата. Добре, показвам ви видео от нощта в събота. Лара се обърна да погледне към мониторите. Замъглиха се за секунда, след това се проясниха. Числата, показващи датата от миналата събота, бяха в десния долен ъгъл заедно с часа. 21. 9 часа вечерта. Хауърд се присъедини до нея пред мониторите, държейки дистанционно. Както можете да видите, сградата е сравнително празна събота вечер. Само охрана и хора, които ходят на служба. Виждам. Лара забеляза, че повечето монитори показват празни коридори. Разпозна фоайето. Няколко човека се бяха събрали там. Размазано движение на друг монитор привлече вниманието й. Изглеждаше сякаш някой тича с невиждана бързина през хората. Колко бързо се движи този човек? О, просто е на забързан кадър, измърмори Хауърд. Тя се запита дали наистина може единият екран да показва забързан кадър, докато другите не. Хауърд показа един от екраните. Ето го Джак, излиза от офиса. Лара наблюдаваше изисканата му дълга крачка. От кога го познавате? Откакто започна да работи за MacKay, отвърна Хауърд. Около 10 години предполагам. Лара видя малко момченце, което притича в коридора. Джак го вдигна на ръцете си. Кой е това? Константин Драганести. Синът на Романи Шана, обясни Хауърд. Жената, която излиза от детското отделение с новороденото, е Шана. Лара се усмихна, когато видя Джак да отстъпва. Изглежда се чувстваше напълно комфортно в компанията на мълчуган, но бебето го ужасяваше. Шана подаде бебето на по-възрастна жена, която също излезе от стаята. Докато втората връщаше децата в детското отделение, Шана тръгна надолу по коридора заедно с Джак. Тръгнаха към параклиса за служба, обясни Хауърд. Ще превъртя. Лара забеляза, че Хауърд беше облечен с същите дрехи, каквито носеше и Карлос в къщата. С униформа ли си? Да, за охраната на MacKay. Не съм виждала Джак да носи униформа.
Джок е един от топ разследващите и често работи под прикритие. Може да прави каквото си поиска. Хауърд натисна копче на дистанционното. Скоро ще ги видиш как излизат от параклиса. Малко е странно да имате църковни служби тук. Хауърд свира мене. На Роман му харесва. Добре, ето ги, Хауърд посочи към монитора. Всички излизаха от параклиса. Повечето влязоха в стаята вдясно. Това е общата стая, където отиваме за напитка. Няма камера там. Лара забеляза Джок пред параклиса. Говореше с шотландец в килт, когато Лара беше срещнала на сватбата. Роби. Двамата влязоха в общата стая. Часовникът въгъла на екрана показваше 22 часа. Изглежда, Джок наистина имаше алиби. Възрастната жена се появи на монитора, предоставяйки гледка към коридора пред детското отделение. Ходеше с бебето в ръце и малкото момче, което подскачаше до нея. Скоро се появиха на монитора пред параклиса. Момчето скочи в ръцете на баща си. Роман Драганести го прегърна и Шана взе бебето. Бяха прекрасно семейство и изглеждаха толкова нормални. Всички хора изглеждаха нормални и мили. Лара се зачуди дали не е била прекалено подозрителна, когато включваше Джок. Може би трябваше просто да се отпусне и да се наслади на факта, че е привлечена от него. Примигна, когато изведнъж Джок влезе в коридора. Имаше чаша в ръката си и пиеше от нея. Най-накрая, доказателство, че пиеше. Лара се приближи до екрана. Какво пие той? Вино? Картината изчезна от екрана. Какво? Тя погледна към Хауърд и забеляза, че е оставил дистанционното на бюрото. Предполагам това е достатъчно, за да докаже алибито му, той въведе нещо в клавиатурата и мониторите се върнаха към реално време. Сега, бихте ли искали да видите информацията, която Джок събра с нощи? Да, искам. Благодаря. Всичко е тук. Хауърд вдигна лаптопа и тръгна към вратата. Може да го ползвате в конферентната зала, отсреща в коридора. Лара грабна чантата си, за да последва Хауърд и погледна към черните монитори. Параноична ли беше, или той и бе попречил да види нещо? Глава 12. Лара седна на дългата конферентна маса и изчака компютърът да се включи. Хауърд се задържа на вратата. Искате ли нещо за писане? Може би нещо за пиене? Ще се оправя, благодаря, тя погледна отново към екрана на компютъра. Десктопът беше изненадващо празен. Имаше само един файл, който не беше системен и беше озаглавен Аполлон. Трябва да обиколя, каза Хауърд. Ще ви проверя след 15 минути, той тръгна, оставяйки вратата широко отворена. Охраната със сигурност беше приоритет тук. Лара върна вниманието си върху компютъра. Джок се беше подсигурил, че на лаптопа нямаше нищо свързано с Romatech Industries или MacKay Security and Investigation. Очевидно не искаше да си вре носа в бизнеса им. Какво криеше? Беше се почувствала сякаш на Хауърд не му харесва да е в офиса на охраната или да гледа касетите от камерите. И каква беше работата с всичките тези оръжия, особено мечовете? Тя въздъхна. Още въпроси, които да зададе на Джок. Поне той не се опитваше да скрие нещата свързани с случая на Аполлон. Лара кликна на Аполлон и се отвориха две папки. Отрицателно и положително. Отрицателно представляваше кратко описание за 5 местни жени, които са били отвлечени. Тя прегледа страницата и осъзна, че всички са на различна възраст и с различен цвят на косата от случая с Аполлон. Отвори папката положително и зяпна екрана. Имаше още 20 папки. Джок беше открил всичката тази информация за една нощ. Отвори първата папка и намери снимка и кратък доклад. Ученичка с тъмна червена коса беше изчезнала от университета на Ню Йорк миналия месец. Април. Лара отвори втората папка. Момиче с ягодово руса коса беше изчезнала от университета на Ню Йорк през юни месец миналата година. Третата папка показваше Бритни Бекфорд от Колумбийския университет, която беше изчезнала миналия юли. Четвъртата и петата папка показваха две червенокоси студентки, които са изчезнали от Сиракузския университет. Да не би Аполлон да отвличаше по едно момиче всеки месец? Лара отново погледна датите. Всяко момиче беше изчезнало през четвъртата събота на всеки месец. Как можеше нещо толкова крещящо и ужасно да се изплъзне на властите? Аполлон сигурно е използвал умствен контрол, за да прикрие следите си толкова добре, че никой да не осъзнае какво се случва.
Всъщност, повечето от тези момичета бяха идентифицирани като избягали. Слава Богу, че престъпникът най-накрая беше привлякал вниманието на полицията. Лара се смръщи. Джак беше работил усилено върху това, но не беше негов случай. Беше проблем на полицията. Тя се сви, когато прегледа доклада в шестата папка. Момиче, което е учило в Пенсилванския университет в Филаделфия. Седмото момиче беше изчезнало от Принстън, Нью-Джерси. Ако Аполон отвличаше момичета из всички щати, то този случай определено трябваше да се предаде на ФБР. Въпреки това трябваше да го признае на Джак. Беше ужасно добър детектив. Не беше разгледала дори половината от папките, а ги преглеждаше набързо. Трябваха и принтирани копия на тези доклади, за да може да ги сравни. Освен това се нуждаеше от часове, за да прегледа цялата информация. Трябваха и копия на всички доклади. Отвори имейл и приложи цялата папка Аполон, за да я прати на себе си, но след това се поколеба. Щеше ли Джак да възрази? Едва ли. Беше казал по телефона, че и без това възнамерява да й покаже всичката тази информация. Работеха по случая заедно. Кликна на изпрати. Здравей. Тя подскочи в стола си и забеляза малко русокосо момче на вратата. Приличаше на детето от записите от камерите. Здравей. То придърпа тениската си на синьо и зелено рейе. Казвам се Тино. Разбира се. Константин Драганести. Как си? Аз съм Лара Баучер. Той се усмихна ангелски. Чух за теб. Супер. Тя изключи лаптопа и се изправи. Тино. Провикна се женски глас. О, ето те, възрастна жена се появи на вратата и забеляза Лара. Съжалявам. Надявам се Тино да не ви е обезпокоил. Никак даже. Лара се приближи към тях. Аз съм Лара Баучер. О, чувала съм за вас. Не отново. Лара подаде ръка. Как сте? Много добре. Казвам се Радинка. Тя пое ръката и за здрависване и след това не я пусна. Погледна я отблизо, след което се усмихна. Да. Двамата Джак ще бъдете много щастливи. Моля. Радинка пусна ръката й, след което се провикна през рамо. Шана, няма да повярваш кой е тук. Идвам. Една жена излезе от детското отделение, бутайки бебешка колика. Беше руса и леко закръглена, заради скорошното си раждане. Бебето беше мъничко новородено с розова, деликатна кожа и мека шапка върху черната си коса. Лара се наведе над количката, за да погледне отблизо. Какво красиво бебче! Момиче, предположи от деликатните черти на бебето. Розовото одеяло беше още една улика. Тя вдигна поглед към майката на детето. Здравей, Лара Баучер. О, чувала съм за теб. Така казват всички, промърмори Лара. Шана се засмя. Не се притеснявай. Само хубави неща са. Аз съм Шана, между другото. Това е дъщеря ми София. И вече си се запознала с сина ми, Константин. Да, Лара се усмихна на момченцето и розови бузи. Тя е единствената за Джак, обяви Радинка. Лара преглътна тежко. Аз не бих казала. Едва го познавам. Е, тогава ще трябва да си поклюкарстваме за него. Очите на Шана светнаха развеселено. Роби спомена, че си много хубава. Определено е бил прав. Конър каза, че си опасна, добави Константин. Тино. Шана се намръщи на сина си, след което се обърна отново към Лара. Конър просто се тревожи, че Джак ще се нарани. Всички сме нещо като семейство тук. Искаш ли да вечеряш с нас? Тъкмо отивахме към столовата. Ще ям макарони с сирене. Тино заподскача из коридора. С удоволствие, но мисля, че Хауърт очаква да седя на едно място. Лара посочи към конферентната зала. О, не се тревожи. Шана махна с ръка пренебрежително. Ще те види на монитора и ще знае, че си с нас. Хайде. Лара грабна чантата си, затвори вратата на конферентната зала и ги придружи надолу по коридора към фоайето. Все още не беше яла нищо и беше гладна, а пък и беше нетърпелива да чуе клюките, които Шана беше споменала. В същото време реши, че ще хапне нещо леко. Джак планираше среща за по-късно вечерта, може би включваше и вечеря. И други неща. Те продължиха през фоайето и завиха надясно, след това наляво, и отново наляво. Коридорите бяха покрити с прозорци от едната страна и Лара осъзна, че обикаляха около вътрешен двор и озеленен район.
Залязващото слънце хвърляше от блясъци на известно разстояние от прозорците и осветяваше в ярко червено и розово здравеца, който растеше в съкси из целия двор. Столовата беше почти празна. Те седнаха на маса и бебешката количка от едната страна на Шана. Лара се настани срещу нея с малка салата, докато се любуваше на двуседмичното бебе. «Искаш ли да видиш какво мога да правя?» попита Тино. «Разбира се». Лара предположи, че и момчето искаше внимание. «Тино». Шана поклати глава, мръщайки се. «О! Добре». Раменете му се отпуснаха и той побутна макароните из чинията си. Шана го наблюдаваше все още намръщена, след което лицето й се озари. Сетих се. Онзи ден разклати уши. Можеш да покажеш това на Лара. Тино се изправи с широка усмивка. Да. Той се обърна към Лара. Искаш ли да видиш? Ще се радвам. Тя се разсмя, когато ушите на момчето се раздвижиха леко. Това е невероятно. Никога не съм можела да го правя. Мога и да чета, похвали се Тино. Това е страхотно. Лара бутна празната си чиния настрани. На колко си? Навърших 2 през март, Константин отпи от млякото си. 2. Лара би предположила 4, но не знаеше много за децата. Изведнъж София изплака силно и Шана я вдигна от количката. Спокойно, започна да обикаля тя из столовата, прегръщайки бебето. Току-що вечеря. Не можеш ли да оставиш и мама да се навечеря? Лара осъзна, че Шана беше изяла само половината от яденето си. Радинка също не беше приключила. Бутна стола си назад и се изправи. Аз ще я взема. О, благодаря ти. Шана положи бебето в ръцете на Лара. Харесва и да я разнасят. Предполагам, че и напомня на това да е вътре в мен. Аз не помня да съм бил в теб, мамо, каза Тино. Шана се изкиска и седна, за да довърши вечерята си. Въртеше се много и правеше кълбета. Яко, Тино нападна купата си с червени желирани купчета. Лара тръгна бавно около масата, наслаждавайки се на невероятната мекота на бебето, което прегръщаше близо до гърдите си. София я погледна с чисти сини очи. Тя прокара ръка по главата на бебето и се усмихна на меката и черна коса. Децата на Джок също биха имали такава коса. Лара въздъхна. Какво, по дяволите, правеше? Да си представя бъдещите деца на Джок. Колкото и да беше странно, това не я натъжаваше. Да държи бебето я успокояваше вътрешно. Добра си с децата. Шана загреба пюре от картофи и го лапна. И Джоке. Той би бил страхотен баща, Радинка посочи с вилицата си към Лара, за да наблегне на думите си. Тя изсумтя, но не успя да прикрие усмивката си. Вие двете сте двойка световници. Но мисля, че Джок изглежда прекалено добре, за да се нуждае от помощ в любовта. Надяваше се да й отговорят с нещо от рода на Джок не е излизал с никоя от години. Джок е толкова непорочен, колкото и 90 годишен монах. Шана взе чашата си с студен чай. Трябва да призная, Джок наистина е много красив мъж. Младост, измърмори Радинка и поклати глава, докато нарязваше останалото от пържолата си. Важното е характерът. Джок е добър мъж. Той е мил, верен и отговорен. Това звучеше перфектно, но Лара продължаваше да се пита колко автобуса с жени тичаха след Джок. Тя продължи да върви около масата. Вероятно мъж, който е и красив, и добър, има много жени по петите си. Предполагам, че би имал. Очите на Шана светнаха. Лара се изчерви. Беше очевидно, че стреля на сляпо. Шана се изкикоти. Не се притеснявай. Не знам Джок някога да е имал гадже. Винаги идва сам на партитата. Лара си пое дълбок щастлив дъх. Но, разбира се, когато дойде флиртува ужасно много с присъстващите жени, добави Шана шеговито. Младата жена се задави, когато гърлото й изведнъж се сви. Той просто е любезен, обясни Радинка. Флиртуваше с мен на пролетния галабал и дори ме покани да танцуваме валс. Знаех, че беше просто любезен, но все пак ме накара да се чувствам невероятно. Сякаш бях 40 години по-млада. От колко време го познавате? Попита Лара. Откакто започна да работи тук, отвърна Радинка. Преди около 8 години. Тогава бях асистентка на Роман. Но, след това я откраднах. Шана погледна любящо към по-възрастната жена, след това се обърна към Лара. Запознах се с Джок преди 3 години на сватбата си. Той присъства на всички сватби и партита. Танцува отлично, отбеляза Радинка.
Шана кимна. И е добър приятел. Когато Ангъс и Ема бяха в беда, той дойде да им помогне. Помогна и на Ян и Тони. Лара знаеше кой е Ян, но се зачуди за останалите. Но не искаше да се отклонява от темата за Джак. Знам, че е мил мъж, но има някой. Странни неща в него. Необикновени неща. Като необикновено добра външност. Попита Шана с закачлива усмивка. И необикновена лоялност, добави Радинка. И невероятно присъствие, продължи Шана. Лара спря да обикаля и се обърна към тях. Разбирам, че може и да не знаете това, но... Джак притежава някои суперсили. Всъщност, може да се телепортира и да се движи супербързо. Радинка потупа устата си с салфетка, след което внимателно я сгъна. Знаем за това, скъпа. Жената погледна остро Лара. Също така знаем, че няма защо да се боиш от него. Това е така, съгласи се тихо Шана. Сигурна съм, че силите на Джак изглеждат ужасно странни, но моля те, не им позволявай да те отблъснат. Това, което е важно, е как използва силите си и че винаги ги използва за добро. Можеш да му се довериш, Лара. Толкова просто ли беше? Можеше ли да го приеме, такъв, какъвто е, и да му се довери? Очевидно Шана и Радинка го бяха направили. Лара се изкушаваше, но в същото време искаше още отговори. И желаеше Джак да й се довери достатъчно, за да й ги даде. Е, като говорим за дявола. Шана кимна към вратата на столовата. Лара се завъртя и видя Джак, който стоеше до отворената врата. Сърцето й заби силно. Определено беше невероятен. Той беше всичко, което тя искаше от един мъж. Можеш да му се довериш, Лара. Той тръгна бавно към нея. Беше облечен в избелели дънки и черна тениска, с черно кожено яке. Косата му беше влажна и сресана назад. Челюстта му беше покрита с набола черна брада. Изглеждаше така, сякаш беше бързал колкото може. Погледът му се спусна към бебето в ръцете й, след това се върна на лицето й, горещ, блестящ в златно. Тя пристъпи към него, привлечена като от магнит. О, да, обади се Радинка зад нея. Тези двамата ще са много щастливи. Лара спря и топлина се разля по страните й. Знаеше, че развеселената усмивка на лицето на Джак означава, че е чул забележката на Радинка. Ето, аз ще се погрижа за София. Шана побърза, за да вземе бебето. Здрасти, Джак. Константин изтича към него и мъжът го вдигна на ръце. Здрасти, приятел. Как върви? Той разроши русите кадрици на момчето. Тино се наведе и прошепна високо. Радинка каза, че Лара е единствената жена за теб. Лара прехапа устна и се раздразни. Мъжът не беше неустоим. Тя щеше да му устои. На коя планета? Иззвъня вътрешният ти глас. Радинка поклати глава, докато слагаше празните чинии върху подноса. Само ако можех да намеря единствената за сина си. Не мисля, че Грегори желая да се установява, прошепна Шана. Е, по-добре да побърза, измърмори Радинка. Няма да живея вечно и искам да видя внуците си. Как сте, дами? Джак пусна Тино на земята и целуна Шана и Радинка по бузите. Как е София? Добре е, усмихна се Шана. Взехме Лара с нас на вечеря, за да можем безсрамно да си клюкарстваме за теб. Виждам. Той се обърна към Лара и устните му се извиха. Белисима, никога не спираш да ме изненадваш. Не очаквах, че ще дойдеш до Роматех. Тя свира мене. Исках да поработя по случая. И провери алибито ми за събота вечер. Лара вирна брадичка. Да, проверих. Стандартна процедура. Очите му проблеснаха развеселено. Минах ли? Мисля, че да. Това е страхотно. Не бих искал да излизаш на среща и престъпник. Той се приближи към нея и погледът му се спусна по синята и лятна рокля, голите и крака и белите и сандали. Изглеждаш великолепно тази вечер. Благодаря. Тя забрави, че се беше подразнила. Беше достатъчно трудно да не се хвърли в ръцете му. Той докосна ръката и там, където пуловерът я покриваше. Това е хубаво, но може да не те стопли достатъчно там, където отиваме. Къде отиваме? Джак се усмихна. Не се притеснявай, любов. Сигурен съм, че ще намерим нещо по-топло за теб. Той погледна към останалите и наведе глава. Цяо, дами, Тино. Трябва да ви открадна Лара за сега. Имаше нещо старомодно в начина, по който сведе глава. Лара изръмжа вътрешно. Думата старомодно продължаваше да изскача.
Тя грабна бялата си чанта и погледна към Шанай Радинка. Беше ми приятно да се запознаем. Шанай я потупа по рамото. Усещам, че отново ще се видим. Със сигурност, кимна Радинка. Насладете се на срещата си. О, имаме работа, за която да се погрижим, каза Лара. Полицейска работа. Радинка изсумтя и промърмори. Имаш предвид маймунска работа. Може ли да си взема корабийка? Константин започна да скача около масата, очевидно без нужда от захар. Сцуси, сигнорини. Джак отново сведе глава и след това леко докосна гърба на Лара, водейки я извън столовата. Почти бях приключил с закуската си, когато Карлос ми съобщи, че Хауърд се е обадил, за да каже, че си тук и ме чакаш. Дойдох възможно най-бързо. Благодаря ти. Оставих съобщение и на телефона ти. Чух го. Той се усмихна, докато вървяха надолу по коридора. Много се радвам, че искаш да излезем на среща. Тя свира мене. Само за няколко часа е, нали? След това ще се върнем към работата. Както искаш. Хауърд каза, че ти е показал лаптопа. Да. Бях възхитена от информацията, която си успял да намериш. Много впечатляващо. Грозие. Той сви надясно и я поведе по друг коридор. Решен съм да открия Аполон, колкото мога по-бързо. Мисля, че отвлича по едно момиче всяка четвърта седмица в месеца. И аз го забелязах. След няколко седмици отново ще го направи. Джак кимна. Ще го хванем, преди да успее. Ние. Лара прехапа устната си. Не и се искаше да казва на Джак, че този случай беше на полицията и на ФБР, особено след всичката работа, която беше свършил. Знаеш ли, в сряда се връщам на работа. Джак спря. През нощта ли ще работиш? Да. Изглежда, че и двамата сме на гробищна смяна. Той се намръщи. Няма да мога да те виждам много. Щеше ли да му липсва? Тази мисъл и харесваше. Не се тревожи. Имам една-две вечери почивка седмично. Мога да се съглася да излезем отново, въпреки че зависи от това, как ще протече срещата тази вечер. Тя му се усмихна закачливо. Той се смръщи още повече. Надявам се, че ще е добре. Искам да споделя нещо много специално с теб. Място, което ми е много скъпо. О! Усмивката е изчезна. Добре. Но престоят ни ще бъде ограничен. Той се огледа. Ако нямаш нищо против, мисля, че трябва да тръгнем веднага. Наистина ли? Тя гледаше как отваря вратата и поглежда вътре. О, извинявай. Беше прекъснал някой, докато работи. Тръгна надолу по коридора до следващата врата. Можем да работим по случая с Аполон по-късно. Напреднах доста, не мислиш ли? Да, така е. Тя се намръщи, когато той отвори вратата към склада и погледна вътре. Загуби ли си нещо? Просто не искам да ме виждат. Ела, тук става. Той хвана ръката и я вмъкна в склада. Това ли беше идеята му за среща? Да се натискат в килер? Бегло видя рафтове, отрупани с консумативи за офис, преди Джак да затвори вратата и да ги остави в пълен мрак. Еха, мислех, че ще идем на специално място. Така е, белисима. Всичко съм планирал. Той обви ръце около нея. Джанета и Марио нямат търпение да се запознаят с теб. Кои са те? Те поддържат Палазо, докато ме няма. Тя преглътна тежко. Но това е във Венеция. Да. Той погали бузата и скокал четата си. Там отиваме. Ченето й увисна и тя поклати невярващо глава. Не можем да идем във Венеция. Полетът е 10 часа, нали? Трябва да побързаме. Имаме максимум 3 часа. Преди самолетът да отлети. Значението на ситуацията най-накрая и се изясни. Тогава какво правим тук? Сърцето й започна да препуска. Това беше толкова внезапно. И така вълнуващо. Трябва да ида до вкъщи и да събера багаж. Паспортът ми също е необходим. Тя го бутна, за да стигне до вратата. Той я дръпна внезапно назад и чантата й падна на пода. Белисима, тръгваме сега. Внезапно подозрение се прокрадна в ума и косъмчетата по врата и настръхнаха. Какво? Какво искаш да кажеш? Имам нужда да ми се довериш. Той затегна хватката си около нея. Кожата й се вледени въпреки топлината на тялото му. Защо сме в килера? За да не види никой как се телепортираме. Лара ахна. Не. Да. Виждала си ме да го правя преди.
Напълно безопасно е. Напълно лудо е. Тя го отблъсна. Лара. Джак я хвана за раменете. Никога няма да направя това, ако има вероятност да те нарани. Прекалено много ми пука за теб, за да допусна нещо да ти навреди. Пукаше му. Сърцето й се разтопи. За жалост, останалата част от нея откачаше. Не знам как да се телепортирам. Страх ме е. Ами ако се появя някъде и нещо в мен се обърка? Всичко ще е наред. Докато си в ръцете ми, ще си в безопасност. Тя преглътна тежко. Няма ли да е по-безопасно с самолет? Керамия, можем да сме във Венеция след няколко секунди. Това е трудно за вярване. И за някой, който се е правил, че е нормален през последните две седмици, изведнъж си съгласен да ми покажеш истинската си същност? Да. Той отпусна ръцете си около нея. Една стъпка напред, не мислиш ли? Най-накрая беше готов да е честен с нея. Как можеше да откаже на това? Аз. Искам да вървим напред. Тогава ела с мен. Той отново я прегърна силно. Дръж се за мен и не се пускай. Тя обви ръце около врата му и стисна длани. Сигурен ли си, че е безопасно? Няма някакви ограничения за килограми или... Всичко стана черно. Тя се препъна и примигна срещу ярката светлина на свещи, която се завъртя около нея, отразявайки се в златните стени. Спокойно, любов. Джаки помогна да остане на крака. Стаята спря да се върти и тя осъзна, че има картини по стените и тавана, които бяха очертани с блестящи златни листа от декоративна замазка. Свещи светеха в златни свещници на стените и формираха три богато украсени полилея. Антични мебели бяха струпани около камина с мраморна облицовка. Краката й бяха върху полиран пот на тераса. Това не беше Канзас. Уау! Джак я пусна. Добре ли си? Тя се огледа отново. Уау! Той се изкиска. Добре дошла в дома ми. Отиде до френските врати и ги отвори. И добре дошла в Венеция. Глава 13. Джак се усмихна, гледайки изражението на лицето на Лара. Шокът ти се трансформира в изумление, докато се оглаждаше около голямата зала. Заля го гордост, защото стаята беше великолепна, когато всички светлини светеха. Марио и Джанета не бяха особено сръчни, понеже бяха стари, затова сигурно внукът им, Лоренцо, беше запалил свещите, преди да си тръгне. Студен бриз влетя през френската врата, карайки пламъците да потрепнат и златото да заблести. Лара го погледна развеселено. Само малък палазо, а? Той свира мене. Има още 200 палази в Венеция. Не е голяма работа. Разбира се. Всеки си има по един. Тя го последва на балкона. Не мога да повярвам. Наистина ли сме в Венеция? Да. Венеция. Той си пое дълбоко от студения, влажен въздух. Свещите блестяха зад скосено стъкло на всяка страна на френските врати. Малка маса с два стола бяха поставени в ъгъла на балкона. Той погледна през парапета към реката долу. Светлините блестяха върху повърхността й, а лунната светлина и блясъкът от съседните палази се отразяваха във водата. Водната порта беше точно на земята под него. Лампите от нея осветяваха червените колони пред къщата му. Джак обичаше да се връща у дома. И сега имаше с кого да сподели мястото. Харесва ли ти? Невероятно е. Много. Старо. Лара погледна странно към него, след това потрепери. Студено ли ти е? Той уви ръце около нея и я придърпа по-близо. Страхувах се, че тук може да е хладно за теб. Ще накарам Джанета да ти донесе връхна дреха. Мерси. Лара се огледа любопитно. Не е само студеният въздух. Шокирана съм, че наистина сме тук и все още съм стресирана от транспорта ни. Бързо и безболезнено, нали? Огромният ужас свърши бързо, но объркването ми е по-силно от всякога. Как можеш да правиш такива неща? С въздишка, той погали косата й. Наистина не знам как се получава. Това е дар и аз съм благодарен за него. Е, със сигурност бие 10 часа с самолет. Тя се обърна в ръцете му, за да може да погледне през перилата. Не мислех, че каналите са толкова големи. Повечето не са. Това е канал Гранде Звезда. Звезда канал Гранде на италиански. Канале Гранде е канал в град Венеция в Италия, който е най-важното трасе на водния транспорт в града. Каналът има дължина около 3800 метра и пресича централната част на Венеция от венецианската лагуна при гара Сайта Лучия до площад Сан Марко.
Ширината му е между 30 и 90 метра, а средната дълбочина е около 5 метра. Б. Р. О. Готин адрес. Тя погледна назад към дома му. Не е зле за замък. Той се ухили. За жалост, голяма част от всички палази не са добре поддържани. Този е от 16 век и винаги има какво да се поправя. Но ти го обичаш, отбеляза тя тихо. Да, така е. Той е моята опора. Константа, която винаги ще е тук за мен и никога няма да се промени. Лара го погледна с присвити очи. Има нещо толкова старомодно и благородно в теб. Това беше висока оценка за Копиле. Керамия, благодаря ти. Той целуна челото й. Джакомо. Пристигнали сте, обади се един глас на италиански. Джак се обърна и видя Джанета на френската врата. Белисима. Той я прегърна и целуна кръглите й бузи. Жената беше облечена в дебел халат, наметнат върху нощница, а дългата й сива коса беше сплетена и лежеше върху пищната й груд. Той отговори на същия език. Съжалявам, че трябваше да станеш посред нощ. Тя го потупа по бузата. Винаги съм щастлива да те видя. Радвам се, че си довел момиче с себе си. Чакам от толкова отдавна. Около 50 години, предположи Джак. От тогава Джанета и съпруга ти, Марио, се грижеха за замъка. Бяха започнали като прислужници, но с времето се бяха превърнали в лоялни и ценни приятели. Тя е смъртна, нали? Прошепна Джанета на италиански. Да, казва се Лара Баучер, отговори той. Американка е. И е много красива. Джанета кимна в съгласие и след това заговори на английски с осезаем акцент. Много се радвам да се запознаем. Благодаря, усмихна се Лара. Наистина се радвам, че съм тук. Трябва и пълто или яке, каза Джак на Джанета. Когато тя го погледна объркано, той и повтори на италиански. Ах, имам подходящи. Ще донеса и напитки. Джанета се поклони и напусна балкона. Изглежда много мила, отбеляза Лара. Тя те одобрява, което е добре, защото двамата с Марио са ми като семейство. Лара изсумтя. Всички си играят на световници покрай нас. Сякаш ни трябват повече покани. Той придърпа гърба и към себе си, обвивайки я с ръце. Тя облегна глава на рамото му. Звездите са невероятни, но ми се иска да има повече светлина. Кога ще изгрее слънцето? Прекалено скоро. Той захапа леко врата й. Имаха по-малко от 3 часа, преди да се наложи да ги телепортира обратно в Нью-Йорк Сити. Не можеше да рискува да заспи мъртвешки сън пред нея. Сега е перфектното време да сме тук. Градът е тих. Можеш да чуеш честите викове на сова, както водата, която се движи срещу сградите. Винаги съм искала да видя Венеция. Благодаря ти. Белисима, едва пристигнахме. Джак посочи в далечината. Виждаш ли светлината във водата? Тони е нашата гондола и идва, за да ни вземе. Това е страхотно. Лара се обърна към него с усмивка. Благодаря ти, че ме завлече против волята ми. Хе-ме-ме. Той прокара ръка по гърба й. Какво още мога да те накарам да направиш против волята си? Смейки се, тя уви ръце около врата му. Знаеш какво казват, когато има желание, има и начин. Той бутна носа и със своя. Искам да стане както аз желая. Ме-ме-ме. Тя се притисна в него и прокара пръсти през косата му. Никога няма да мога да ти устоя, Джак. Керамия. Той целуна челото й, бузата й, носа й и сърцето му заби силно. Лара го искаше, а той дори не беше използвал някакви вампирски трикове. Беше първата жена, която бе срещал и чието мисли не можеше да прочете, а въпреки това умовете им сякаш бяха в синхрон. Той притисна устните си към нейните и я целуна бавно и продължително. Тя се разтопи срещу него. Лара беше в ръцете му, във Венеция, животът не можеше да е по-хубав от това. Някой прочисти гърло. Суси, прошепна Джанета от вратата на балкона. Лара отстъпи, изчервявайки се леко. Нося. Храна, каза възрастната жена на английски. Тя постави дървен поднос на малката масичка. И наметка за сигнорина. Взе дрехата от рамото си, върху което я беше прехвърлила и я изтупа. О, Боже, прекрасна е! Лара потърка среднощно синьото кадифе. Докато Лара се захласваше по наметката, която Джанета поставяше на раменете й, Джак отиде до масата, за да провери храната. Предвидливо, Джанета беше напълнила бронзов бокал с стоплена синтетична кръв.
Той го изпи набързо, преди Лара да успее да види съдържанието. Тя се разсмя. Доста си жаден. Да. Той постави бокала на подноса. Изглеждаш прекрасно с това на метало. С усмивка, тя направи пирует и дългата пелерина се завъртя около нея. Кадифеният плат се отпусна и стигна до глезените й. Не е ли красиво? Има коприна по ръбовете, а и качулка. Лара вдигна качулката и дъхът на Джок секна. Очите й изглеждаха дълбоко синьо изпод материята, която забулваше лицето й. Бузите й бяха зачервени от вълнение, карайки я да ухае на пулсираща кръв. Изкушаваше се да зареже разходката и направо да я качи в спалнята си на горния етаж. Но не, трябваше първо да я ухажва. Той имаше нужда тя да го обича. По този начин, когато разбереше истината за него, шансът да я загуби беше по-малък. Много хубаво на метало, каза Джанета на английски. Джакомо ми даде на металото преди 10 години за карнавал. Джакомо добър мъж. О, Лара погледна любопитно към него. Предполагам тогава е бил на 18. Джанета изгледа Джако бъркано и заговори на италиански. Тя не знае. Когато той поклати почти незабележимо глава, възрастната жена се намръщи. Трябва да й кажеш. Нещо станало ли е? Попита Лара, докато ги наблюдаваше. Да. Джак премина на английски и посочи към подноса на масата. Твоят гелато се топи. Ела, седни. Да. Джанета забърза към масата и постави купата сладолед, ленена кърпичка и чаша вода пред мястото на Лара. Гелато от Венеция много добър. Опита. Ще се радвам. Лара седна на стола и внимателно нагласи кадифеното на метало. Джак подаде празния бокал на възрастната жена. Заповядай. Тя му връчи малка опаковка от вампоси, след вечерните ментови бонбони за вампирите, които искаха да се отърват от дъха на кръв. Гразие, помислила си за всичко. Той лапна бонбони и върна обратно опаковката, а тя бързо я пусна в джоба на халата си. Лара погледна към празният поднос, след това към Джак. Няма ли да ядеш сладолед? Не, аз. Алергичен съм към лактоза. Той седна срещу нея. Но ще се радвам да гледам как ти му се наслаждаваш. Тя му се усмихна игриво. Харесва ти да гледаш. Той се изсмя. Лара се опита да го погледне съблазнително, докато сваляше качулката. Джак преглътна шумно, когато необузданите му мисли се изпълниха с представи как тя смъква още дрехи от себе си. Лара вдигна лъжицата към устните си и докосна сладоледа само с върха на езика си. След това го облиза. Ме. Толкова е сладък и гладък. Той вдигна вежда. За толкова очарователен ангел можеше да бъде невероятно порочна. Харесва ли ти? О, да. Тя отвори устни и бавно пъхна лъжицата в устата си. Ме. Извади я по същия бавен начин. Членът му потрепери. О, да. Тя затвори очи и наклони глава назад. Да. Тя удари по масата си умрук. Джак се намести в стола си. Джанета хвана рамото на Джак и прошепна на италиански. Тя добре ли е? Да. Гласът му беше натежал. Наистина й харесва сладоледа. Това ще е всичко, Джанета. Хм. Джанета грабна празната табла и излезе през вратата, мърморейки си за странните американски обичай. Лара се намръщи. Извинявай. Сигурно мисли, че съм луда, но не успях да устоя. Той се усмихна бавно. Керамия, надявам се на това, че няма да успееш да устоиш. Тя загреба още сладолет и го лапна. Той продължи да гледа, изумен, че може да се възбуди от нещо толкова просто и невинно. Това е много вкусно. Тя лапна и последната лъжица. И купата е красива. От остров Мурано е, където работят най-добрите стъклари. Ще се радвам да видя това. Не са отворени за посещения сега, но мога да уредя нещата за друго пътуване. Той се изправи и погледна през балкона. Гондолиерът приближаваше водната порта. Тази вечер искам да ти покажа Басилика и Цампаниле на площад Сан Марко. Тя избърса уста с ленената салфетка. Предполагам Басилика е църква, но какво е другото? Цампаниле? Камбанария. О, страхотно! Но няма ли да са затворени през нощта? Имам. Връзки. Тя се ухили. Защото си бил чирак. Той се изсмя. Не точно. Гондолата ни пристига. Искаш ли да видиш? О, да. Тя скочи на крака и погледна над парапета. О, боже, той носи раирена риза и шапка точно както по филмите.
Ще тръгваме ли? Джак посочи към френската врата. Тя тръгна заедно с него през голямата зала. Преди около 50 години той беше свързал електричество към стълбите, за да не се спъва никой или да се налага да носи свещ. Лара погледна към стъпалата надолу. Колко етажа е? 4. Той я поведе надолу по стълбите. Етажът на нивото на водата е долният. Аз живея на втория и третия етаж, а Марио и Джанета са на четвъртия, заедно с внука си. Джанета ги посрещна в основата на стълбите. Марио се е погрижил за всичко, обърна се тя към Джак на италиански. Татко Джузепе ще ви чака на пияза, а Лоренцо ще се присъедини скоро към вас. Грация миле звезда, прегърна я Джак. Може и да нямаме време да се върнем тук. Звезда, много благодаря и тез. Б. Р. Разбирам. Джанета се усмихна на Лара и заговори на английски. Джакомо, много добър мъж. Никога не водил момиче тук преди. Наистина ли? Очите на младата жена блеснаха. Джак погледна раздразнено към Джанета и след това изведе Лара в градината. Искам да ти покажа това, преди да тръгнем. Лара ахна, когато влязоха в градината. Дълги нанизи от трепкащи светлини очертаваха квадратната й форма. Пътека от павирани камъни заобикаляше фонтана в средата. Преплетено с глициния дърво, се извиваше над каменна пейка. Във въздуха се носеше мирис на гардания и рози и звука на капещата от фонтана вода. Толкова е красиво, прошепна Лара. И спокойно. Не се изненадвам, че обичаш мястото. Джак погледна нагоре към прозореца на третия етаж, където беше спалнята му. Изкушаваше се направо да телепортира Лара там. Но гондолата им чакаше и той беше решен да я ухажва подобаващо. Отказваше да действа като баща си, да третира всяка жена като завоевание, преди да премине към следващата. Лара заслужаваше повече. И ако го обикнеше, щеше да й остане верен завинаги. Ела. Той я поведе обратно през сводестия коридор към водната порта. Марио ги чакаше привързаната гондола. Джак прегърна стареца и го представи на Лара. Марио се здрави с нея. Браво, белисима! Джакомо, много добър мъж! Лара погледна сухо към Джак. Сигурно им плащаш добре. Той се засмя. Всъщност, да, така е. Той се качи на гондолата и помогна на Лара да направи същото. Двамата седнаха върху възглавничките на седалката, над която имаше навес, който им осигуряваше малко усамотение. Пиазо Сан Марко, моля, обърна се той към гондолиера в задната част на лодката. Разбира се, отвърна мъжът и бързо ги придвижи към канала. Лара се сгуши близо до Джак. Това е толкова романтично. Радвам се, че ти харесва. Той обви ръка около раменете и се завъртя, за да може да вижда лицето й. Тя се оглеждаше любопитно, докато се движеха бавно по канал Гранде. Той й посочи няколко палазо, които бяха обновени като хотели. Бяха осветени, а пред някои дори бяха паркирани луксозни яхти. Ченето й увисна. Виж моста. Той погледна към него. Това е Риалто. Средната му арка беше осветена нощем. Очите на Лара заблестяха от вълнение. Това ми напомня на един филм, който обичах като малка. Мислех, че е най-романтичният филм. Леди и скитника. Гледа ли си го? Не. Е, скитника завежда леди на италиански ресторант и сервитьорите им носят голяма чиния с спагети. След това изпълняват песента Bella Note в серенада и е толкова невероятно мило. Bella Note. Трябваше да каже на Марио за това. Тогава леди и скитника започват да смучат един и същ спагети и накрая той случайно целува муцуната й. Нейната. Какво? Муцуна. Ох, Лара се засмя. Не споменах ли, че те са кучета? Той я изгледа със съмнение. Романтични кучета. Тя се разсмя отново и перна ръката му. Бях на пет. И целувката с спагети беше наистина секси. Леди се извърна настрани и се изчерви сладко, сякаш се срамуваше, а скитника се хилеше като глупак. Да, скъпа, нека го направим отново. Със своя собствена глупашка усмивка Джак потупа върха на носа й. Значи, ако целуна сладката ти муцунка, ще бъдеш моята леди? Вярна на ролята си, Лара погледна настрани и се изчерви. Не мисля, че би могъл да си скитник. Не вярвам, че той някога е живял в лъскав палазо. Ах, но аз съм копеле, така че все пак се класирам. Тя го сръчка в гърдите. Не си копеле. Ти си съкровище. Трябва ли да доказвам, че съм копеле?
Той пъхна ръка под наметалото и погаделичка ребрата й. Ето ти това. И внимавай, защото ще те перна с меките възглавници. Тя се извъртя настрана, кикотейки се. Спри се, ти. Скитнико. Засмян, той я придърпа в скута си. Моята леди. Смехът изсекна. Тя плъзна ръце около врата му и го погледна в очите. Джок. Той стисна бедрото й. Бо. Тя се усмихна. Истинското копеле може да се опита да се възползва от мен. Тя потърка носа си срещу бузата му. Ще опитам тогава. Той извърна глава, за да срещне устата й. Устните й се отвориха, подканяйки го. Той завъртя езика си в устата и погали нейния. Тя изстена, след това внезапно прекрати целувката. Погледна на драмото му към тъмния навес, който ги разделяше от гондолиера. Забравих, че не сме сами. Те са свикнали. Венеция винаги е бил град на любовниците. Тя прокара ръка през косата му. Това ли искаш да сме? Любовници? Мхм. Под наметалото и ръката му се спусна към края на полата й, докато не достигна гола кожа. Тя прокара пръсти по челюстта му. Всички говорят колко добър мъж си. Мхм. Ръката му се приближи към подгъва на полата й. Надежден съм като свещеник. Така чувам. Шана каза, че мога да ти вярвам. Мхм. Пръстите му се плъзнаха по голото и бедро. Практически съм светец. Тя погледна надолу към наметалото, където скритата му ръка образуваше подутина, която продължаваше да се движи нагоре по бедрото й. Какво точно правиш? Устните му се извиха. Търся свещената земя. Той достигна ръба на бикините й. На допир му се сториха дентелени. Тя се намръщи. Трябва да знаеш, че аз не съм. Имам предвид, обикновено не. Тя ахна, когато ръката му се плъзна под бикините й. Джок, ти. Копеле? Това съм аз. Той стисна голия и задник. Джок, въздъхна Лара. Не бива. Тя погледна нервно към навеса. Знам. Толкова е трудно да ти устоя. Той потупа дупето й, след което понечи да извади ръка изпод бикините й. Те последваха ръката му. Преглъщайки нервно, той бързо върна ръката си, така че бикините й да са на място. След това отново бавно дръпна ръка надолу. Нещо закачи пръстена му и бикините отново последваха ръката му. Меда. Дентелените и бикини се бяха закачили за пръстена му, пръстенът с печат, който беше наследил от баща си, Джакомо Казанова. Баща му беше прелъстил стотици жени без проблем, а Джак се затрудняваше само една. Това беше причината никога да не използва името Казанова. Никога нямаше да успее да заслужи репутацията на баща си. Старецът сигурно се смееше от гроба си. Глава 14. Девет кръга на ада, измърмори Джак. Ад. Попита Лара. Мислех, че съм свещената земя. Ти си рай. Но за съжаление, се заклещих там. Очите й се разшириха. Заклещил си се. Обикновено бих се радвал да съм залепнал за прекрасното ти дупе, но може да е малко странно, ако разглеждаме и ръката ми е под полата ти. Особено в църквата. Тя погледна надолу. Как може да си се заклещил? Пръстенът ми. Закачи се за дентелата. Виждаш ли? Той прокара ръка надолу по бедрото й, сваляйки бельото й няколко сантиметра. Добре, спри. Тя прехапа устна, намръщи се, а след това се изкикоти. Не мога да повярвам, че това се случва. Мога да те уверя, че колкото и да ми се искало да сваля дрехите ти, това не беше част от плана. Тя изсумтя. Няма проблем. Просто ги дръпни, за да се освободиш. Сигурна ли си? Ще съсипе бельото ти. Тя присви очи и го погледна изкусително. Разкъсай ги. Добре. Джак дръпна рязко ръка, но бикините й го последваха. Той започна да мести ръката си напред-назад, но дентелената материя просто се разтягаше след него. Санта Циело, те са неразрушими. Лара се засмя. Той продължи да се бори, но изход нямаше. Могат да използват този плат, за да строят космически кораби. Тя поклати глава, ухилена. Може ли да опиташ да свалиш пръстена? Той бутна с палеца си, но не се получи. Ще трябва да пъхна и другата си ръка под полата ти. Изненадващ развой, тя го погледна закачливо. Мисля, че единствената останала опция е да бъдеш джентълмен и да си отрежеш ръката. Предпочитам да остане на мястото си, ако не възразяваш.
И може и да ти харесат нещата, които умея да правя с нея, докато тя сумтеше, той я повдигна леко. За щастие, има друг вариант. Той плъзна ръката си и бикините и надолу по краката й. Тя ахна. Какво правиш? Ще отнеме само миг. Той изхлузи бельото и през обувките й. Да ми ги върнеш. Лара бързо нагласи на металото, за да е сигурна, че е покрита от глава до пети. Ще ги върна. Той се опита да свали бикините от пръстена си. Случайно да имаш ножица. Гондолата се разтресе, спирайки. Лара сграбчи рамото му, за да не падне. Пиаза Сан Марко, обяви гондолиерът, докато връзваше гондолата. Стъпките му прозвучаха наблизо, когато приближи навеса. О, не, изстена Лара. Джак махна пръстена от ръката си и напъха него и бикините и в джоба на сакото си. Ще ти ги върна. Не мога да повярвам. С гримаса, тя се изправи и уви на металото около себе си. Гондолиерът ти помогна да слезе. Джак чуваше подигравателния смях на баща си, докато я водеше към площада. И като истински Казанова мислите му продължиха да се връщат към дантелените и бикини. Сякаш ръкавицата беше хвърлена. Стените на замъка бяха преминати. Вътрешното убежище беше негово. Преди нощта да свърши, той щеше да се докосне до рая. Все пак не можеше да я принуди. Трябваше да е спокоен като баща си. Разбира се. Извади телефона си и бързо звънна на Марио, давайки му нови инструкции за Лоренцо. Възрастният мъж го увери, че вечерта ще върви по план. Джак затвори точно когато стигнаха площада. Уау! По-голям е, отколкото си мислех. Лара присви очи и огледа наоколо. Иска ми се да можех да виждам по-добре. Не може ли да се върнем тук през деня? Тя го погледна шеговито. Напълно облечени. Има прекалено много туристи тогава. Лебрис се завъртя около тях и развя на металото около краката на Лара. Тя потрепери. Студено ли ти е? Джакови ръце около нея. Тя го погледна раздразнено. Усещам леко течение. Той се усмихна. Не се притеснявай. Мястото е напълно празно. Няма никого, освен няколко гълъба. И свещеник. Хайде, искам да те запозная с отец Джузепе. Той забеляза стареца от другата страна на площада на стълбите на църквата. Лара тръгна до него. Църквата не е ли затворена? Отец Джузепе ще ни пусне. Той ми е стар приятел. Получаваш специални услуги от църквата. Джак свира мене. Казах ти, на практика съм светец. На практика аз съм гола, измърмори тя. Наистина се случват чудеса. Джак се качи по стълбите. Благодаря, че ни посрещаш, отче. Старият свещеник прегърна Джак и заговори на италиански. Държиш ли се подобаващо, Джакомо? Разбира се, отче. Мога ли да ти представя Лара Баучер от Америка? Сигнорина. Свещеникът се поклони на Лара и заговори на английски. Приятно ми е. Искате ли да видите базиликата Сан Марко? Да, ще се радвам. Благодаря ви. Насам. Отец Джузепе затършува из голяма връзка ключове и ги поведе към страничната врата. Отключи я и запали лампата. Влезте, моля. Джак и Лара последваха свещеника към центъра на катедралата. Стъпките им ехтяха из голямата сграда, а статуите сякаш ги следяха с поглед. Джак пъхна няколко евро в кутията за дарения. Току-що осъзнах, че не съм си взела чантата, прошепна Лара. Не мога да даря нищо. Няма проблем. Оставихме я в Роматех. По-късно ще си я вземеш. Отец Джузепе ги разведе, но прозевките му зачестяваха с напредването на нощта. Изморен си, отче, каза най-накрая Джак на италиански. Прекъснахме съня ти. Можем да си продължим сами, ако предпочиташ. Добре, ще ви заведа до Цампаниле. Отец Джузепе го погледна разтревожено, докато излизаха от църквата. Тя е мило момиче. Отнасяй се добре към нея, синко. Със сигурност. Джак поведе Лара надолу по стъпалата. Студен бриз раздвижи на металото и тя го придърпа по-плътно около себе си. Свещеникът спря пред камбанарията и потърси из ключовете си. Тя знае ли кой си? Джак въздъхна. Познава личността и характера ми. Знаеш, че нямах това предвид. Отец Джузепе отключи вратата и след това запали лампите. Огледа тъжно Джак. Ще трябва да й кажеш. Вампирът преглътна тежко. От предишния си опит знаеше, че да каже истината на жена, означава да я изгуби. Не можеше да рискува отново да премине през тази болка.
Не искам да я изгубя. Свещеникът постави ръка на рамото му. Трябва да вярваш, Джакомо. Любовта не съди, нито е несправедлива. Той се обърна към Лара и я прекръсти. Нека Господ те благослови, каза той на английски. Благодаря, отче, прошепна тя. Гразие. Джак прегърна стария си приятел и придружи Лара вътре в камбанарията. Свещеникът затвори вратата зад тях и силният звук се разнесе из кулата. Не ни заключва тук, нали? Прошепна Лара. Джак свира мене. Ако ни заключи, винаги мога да ни телепортирам навън. Очите й се присвиха. Можел си и просто да ни телепортираш до тук, нали? Можех, но исках да разгледаш като истински турист. Той я дръпна в асансьора и натисна бутона за последния етаж. Асансьорът тръгна, разтрисайки се. Тя поклати глава. Не мога да повярвам, че говорих с свещеник без бельо. Джаки се усмихна. Убеден съм, че той носеше бельо. Лара изсумтя. Е, как успяваш да получиш специално обслужване тук? Казах ти, на практика съм светец. Той притисна длан до сърцето си. Тя му се намръщи. Не отговори на въпроса ми. Добре тогава. Оригиналната Цампаниле паднала през 1902 година. Нямало пари да се построи отново до 1912 година, когато семейството ми дарило голяма сума. Вратите на асансьора се отвориха и двамата слязоха на етажа за разглеждане на камбанарията. Ела да видиш гледката. Той посочи самотворения прозорец. Лара остана пред асансьора. Семейството ти е дарило пари през 1912 година. Да. Меда. Беше ли го разкрила? Той вдигна ръце към нея. Ела да видиш. Не е било семейството ти, нали? Прошепна тя. Бил си ти. Ръцете му паднаха до тялото му. Девет кръга на ада. Трябваше да се досети, че тя ще започне да осъзнава нещата. Лицето й пребледня. Права съм, нали? Щеше да е толкова лесно да кажеш, че греша, но ти не можеш да се накараш да го изречеш. Ръцете му се свиха в юмруци. Лара. Просто ми кажи истината. На колко години си? Той се обърна и погледна през прозореца. Звездите блещукаха над морето от червени керамидени покриви. Сърцето му препускаше. Колко можеше да разкрие? Идвал съм тук толкова пъти, но винаги бях сам. Той я погледна. Допреди да те срещна. Тя се приближи към него. Можеш ли да си честен с мен? Лара, аз се влюбвам в теб. Тя си пое рязко въздух. О, Боже! Притисна ръка към устните си. Но как можем? Има ли някаква надежда за нас? Казвали са ми, че щом има любов, има и надежда. Трябва да вярваш, беше му заявил старецът. Очите на Лара заблестяха от сълзите й. Страх ме е, че си толкова по-стар от мен, толкова различен. Вътрешно ние сме еднакви. Студен бриз се завъртя около тях и повдигна косата й. Тя потрепери уви на металото около себе си. От площада се разнесе музика. Свиреше акордеон, след това глас баритон започна да пее. Джак погледна надолу. Лоренцо свиреше на акордеона и беше довел едни от най-добрите певци в Венеция на площада, за да пеят за Лара. О, Боже! Тя погледна надолу през прозореца. Той пее Беле Нотте, обърна към Джак на сълзени очи. Организирал си това за мен. Да. Той взе ръката й. Ще бъдеш ли моята леди, Лара? Искам да бъда. Тогава няма сила на света, която може да ни спре. Той я придърпа в ръцете си и я целуна с всичката си стаява на толкова нощ и страст. Това беше нощта, красивата нощ, в която щеше да стане негова. Искаше да сподели Венеция с нея. Имаше толкова малко за споделяне, толкова малко информация, която да й даде, че чувстваше, че това е единствената възможност да е близо до нея. И начинът, по който откликваше, му вдъхваше повече надежда, отколкото беше изпитвал за почти 200 години. Тя се притискаше към него, приемаше го, топеше се върху него. Той нахлу в устата и засмука езика й. Прокара ръце надолу по гърба и обхвана допето й, когато я притисна към възбудения си член, тя изстена. Лара. Той се спусна надолу по бузата й към врага из целувки. Тя поклати бедра отляво надясно, търкайки се в него. Санто Цяло. Желаеше го. Страстта му премина в отчаяна нужда. Той отметна кадифеното на метало от раменете й, след това откопча копчетата отпред на роклята й, спирайки на колана.
Избута корсажа и пуловера надолу само за да открие някаква модерна измишльотина без презрамки, която блокираше пътя му към рая. Не е залепено за теб, нали? Не искаше да откъсне нещо от деликатната й кожа. Лара се усмихна и погали бузата му. Откопчава се отпред. Да ти покажа ли? Ще се справя. Той се забори с странната пластмасова кукичка, когато внезапно закопчалката се отвори. Пое рязко въздух пред невероятната гледка, Парадисо. Тя поклати глава, усмихвайки се и изчервявайки се едновременно. Просто гърди. Не, любима. Очите му се съсредоточиха върху нейните и той се усмихна. Твоите гърди. Червенината в бузите й се увеличи и ароматът на сладката й, бушуваща кръв отново разпали отчаяното му желание. Искам те. Той освободи колана из вампирска скорост и откопча останалите й копчета преди коланът дори да падне на земята. Разтвори краката й широко и я прихвана около кръста. Кремавата й кожа имаше розов оттенък заради червенината в очите му. Прокара ръце нагоре по ребрата й, след това обхвана гърдите й. Да. Тя изви гръб и се наклони към него, така че розовите й гърди да изпълнят ръцете му. С палци той направи кръг около закръглените й, розови зърна. Те се свиха пред погледа му и членът му внезапно се надигна. Потърка връхчетата на гърдите й и усети как се втвърдяват под възглавничките на палците му. Ерекцията му се увеличи. С страдалчески стон той стисна зърната и леко ги дръпна. О, Боже! Лара сграбчи раменете му и коленете й се разтрепериха. Държа те, той хвана дупето и я повдигна. Тя уви крака около кръста му. Джак притисна гърба и към стената и я вдигна по-нависоко, за да може да се наслади на гърдите й. Избута роклята й настрана с лице и захапа едно от зърната й. Тя се разтърси в ръцете му и стисна силно главата му. Джак. Той засмука и захапа твърдото й зърно. Внезапно леко замайване го заля и той спря за секунда. Слънцето. Изгревът наближаваше. Меда. Джак, моля те. Лара дишаше тежко, докато дърпаше косата му с умруците си. Той потърка бузата си в гърдите й, докато се бореше да остане силен. Имаше около 5 минути преди енергията му да изчезне. Ако заспеше мъртвешкия си сън тук, слънцето щеше да го убие. Пое дълбоко въздух и мирисът от възбудата на Лара го разбуди. Толкова богат и тежък. Санто Уциело, щеше да я накара да вика, преди да си тръгне. Той я настани в ръцете си, така че да я придържа само с една. С свободната си се пресегна под полата й. Погледни ме, прошепна той, докато плъзгаше длан нагоре по голото й бедро. Тя го погледна. Очите ти са толкова червени. Твоите са толкова сини. Той достигна влажните й устни и тя ахна. О, Боже! Очите й трепнаха и се затвориха. Джак продължи да я гали, докато тя започна да трепери в ръцете му. С леки движения се плъзгаше по клитора й, след това внезапно го притискаше. Тя извика. Пръстците й се притиснаха към гърба му. Влага заля пръстите му и той изстена. Беше толкова сладка, толкова откликваща. Той се наведе към нея и прошепна в ухото й. Керамия, обичам те. О, Джак! Тя се задъха, дишането й се ускори срещу бузата му. Мъртвешкият сън отново го заля. Трябваше да се телепортира скоро. Проникна с пръст във влажната й женственост и вътрешните й мускули го стиснаха алчно. Беше толкова близо. Ерекцията му опъваше болезнено дънките му. Слънцето пълзеше все по-близо до хоризонта. Пот изби по челото му. Той вкара втори пръст и потърка хлъзгавите й вътрешни стени. Джак. Мускулите й го стиснаха, след това тя спря да диша. Мъртвешка тишина ги заобиколи. Дори серенадата навън беше спряла. Джак извади пръстите си и притисна клитора й. Звик тя свърши. Тялото й се разтърси. Гълъби, подплашени от гнездата си, започнаха да обикалят камбанарията с тревожни замахвания на крилете си. Джак се облегна на стената, замаян от слабост, докато небето ставаше все по-светло, оповестявайки изгрева. С последни сили той ги телепортира в стаята си в къщата в Нью-Йорк Сити. Той се строполи на леглото и Лара падна до него. Глава 15. Алармата изпищя, задействана от телепортирането им вътре. Слава Богу, никой не беше наоколо, за да я чуе, освен него. Финиас беше в роматех и работеше. Джак затършува и жобовете на дънките си за дистанционното и натисна копчето за изключване на алармата. Какво? Какво стана? Прошепна Лара.
Той вдъхна дълбоко, докато супервампирската сила се вливаше отново в тялото му. Нощта тепърва започваше в Нью-Йорк. Разполагаше с много време, в което можеше да люби Лара. И той планираше да прави точно това. Лара притисна ръка към челото си, докато чакаше да спре да й се върти свят. Всичко беше станало толкова внезапно. Беше получила толкова силен оргазъм, че бе помислила, че е припаднала. Но сега осъзнаваше, че просто са се телепортирали. Джак я намести на леглото, карайки го да се разклати леко. Легло. Тя лежеше по гръб на легло. Върху лирани черно-червени чершафи. Той се облегна на лакът и погледна надолу към нея. Добре ли си? Тя спря да диша. Беше и казал, че я обича. Джак. Докосна бузата му. Керамия. С усмивка той прокара пръсти надолу по врата й, след това между гърдите й. Докъде бяхме стигнали? Къде сме? Тя огледа стаята. Черните мебели и обикновените кремави стени изглеждаха прекалено модерни за палазо. Той обви едната и гърда ръка. В спалнята ми. Ние. Тя се разтрепери, когато той се заигра с зърното й. Остатък от оргазма й се стрелна през нея. О, Боже, беше толкова добър. И беше казал, че я обича. Джак махна коженото си яке и го метна на пода. Ние. Ние се телепортирахме, нали? Да. Той се излегна до нея. В спалнята ти в замъка. Той се поколеба и след това целуна челото й. Няма значение. Заедно сме и имаме цяла нощ. Аз. Беше и трудно да се концентрира, докато хапеше врата й. Още ли сме във Венеция? Усети въздишката му върху кожата си. В Нью-Йорк сме. Тя се намръщи. Но на мен ми беше приятно във Венеция. Забелязах. Той развърза връзките на наметалото около врата й. Трепереше в ръцете ми, мокрейки едната и почти отскубна косата ми. Топлина заля бузите и още няколко потрепервания се разляха между краката й. Никога не беше преживявала такъв оргазъм. Бе извикала толкова силно, че сигурно беше нанесла постоянна вреда на гълъбите. Но беше толкова невероятно романтично. И Джаки беше казал, че я обича. Хареса ми там. Защо си тръгнахме? Планът беше да идем само за няколко часа, помниш ли? Искахме да работим по случая с Аполон. Не бих казала, че работим тук. Той се усмихна, докато обикаляше с пръст около едната й гърда. Бях разсеян от повика на Рая. Тя си пое дълбоко въздух. Венеция беше много романтична. Можем да сме романтични тук, погледна я той обнадеждено. Искаше да я люби. Лара преглътна шумно. Едно беше да я заслепява с признание за любов във Венеция. Бе обладана от страст и беше невероятно. За жалост, още една телепортация я беше върнала на земята. Все още не знаеше нищо за Джак. Беше го питала директно на колко години и той беше отбягнал въпроса й. Бе се надявала да разбере повече за него на срещата, но той беше успял да избегне всяко признание. Освен, че я обича. Малко съм раздразнена. Той погледна към дънките си. Не само ти. Наистина ли ме обичаш? Да, той срещна погледа й, а очите му бяха напрегнати и честни. Обичам те. Очите й запариха от сълзи. Защо ме заведе във Венеция? Исках да споделя дома си с теб. Исках да знам, че можеш да го обичаш като мен. Джак. Тя докосна бузата му. Наистина ми хареса. Не исках да си тръгвам. Тогава можеш ли да си представиш себе си, да живееш там? С мен? Тя преглътна нервно. Това. Това е малко внезапно. Как можеше да живее с мъж, когато познаваше толкова малко? Знаеше, че е мил и сладък. Осъзнаваше, че би трябвало да е човек. Усещанията му бяха човешки. Беше и казал, че я обича. И сега я гледаше искрено разтревожен. Тя седна и потърси сутиена си, изгубен под роклята. Закопча го. Джак седна до нея. Не трябва да си тръгваш. Мисля, че трябва. Тя закопча роклята. Изглежда съм загубила колана си. Ще се обадя на Марио и той ще го намери. Мога да ти го върна утре вечер. Можеш да се телепортираш там утре вечер. Той кимна и тя продължи. Но не можеш сега. Той отклони поглед. Не. Това няма никакъв смисъл. Той не отговори нищо. Раменете й се отпуснаха. Няма да ми обясниш, нали? Тя примигна, сдържайки сълзите си. Как можеше да каже, че я обича, а не можеше да й се довери? Плъзна се от леглото и взе бельото си от джоба на якето му.
Пръстенът му още беше захванат. Лара, не е нужно да си тръгваш. Изглеждаше тъжен и това разбиваше сърцето й. Аз. Чантата ми не е в мен. Ще я донеса по-късно в апартамента ти. Трябва ми сега, за да мога да си повикам такси до вкъщи. Джак въздъхна. Ще се върна веднага. Не мърдай от тук. Добре. Лара седна на ръба на леглото. Той изчезна от стаята. О, мамка му. Тя се просна на леглото и погледна тавана. Влюбваше се в него. Той притежаваше всички качества, които искаше един мъж да има. Но допълнителните суперсили я спираха. Беше стигнала до извода, че някак е генетично различен от обикновените хора. Някакъв вид странна мутация, която се беше появила в човешкия вид и даваше на някои хора суперсили и ужасно дълъг живот. И не беше сам в това. Имаше и други като него и те искаха да запазят съществуването си в тайна. Може би се бояха от това, че няма да бъдат разбрани или ще бъдат експлоатирани. Бяха прави. Ако други откриеха извора на младостта, щяха да ги преследват за тайната му. Но тя никога нямаше да направи нещо, с което да навреди на Джак и приятелите му. Защо не й се доверяваше? Тя затвори очи и си спомни игривостта на гондолата и страстта в камбанарията. Мили Боже, каква страст! Никога не беше изживявала нещо толкова диво и вълнуващо. Щеше да е лесно да се съблече и да се покатери върху леглото му. Обърна глава и погледна към възглавниците. Можеше да прекара нощта тук. Джак щеше да й дари нощ на невероятен секс. И тя го искаше, желаеше го толкова силно. Но имаше нужда да получи и отговори. Как можеше да се открие напълно пред мъж, който не изподеляше нищо? Беше й казал, че я обича. Мамка му, Лара седна. Ако я обичаше, щеше да й се довери. Искаше да го обича, но как можеше да направи последната крачка, когато пазеше толкова тайни от нея? С въздишка тя пусна бельото си на леглото. Окачи кадифеното на метало в гардероба. Не можеше да устои и прокара пръсти през дрехите му. Мамка му беше затънала дълбоко. Използва телефона на нощното му шкафче, за да повика такси. След това взе бельото си и отиде в банята, за да потърси ножица. Нямаше огледало над масичката. Колко странно. Прегледа чекмеджетата му. Паста за зъби, бръснарски ножчета, конец за зъби, обикновените неща. За свръхестествено създание Джак изглеждаше ужасно нормален. Намери малка ножичка и освободи пръстена. Беше тежък, златен пръстен с някакъв сложен символ отгоре. Изглеждаше много стар. Конци от бельото и висяха на него. Тя ги дръпна и постави пръстена на масичката. Лара. Гласът на Джак долетя от спалнята. Сигурно се беше телепортирал обратно. Тя бързо обу бельото си и отвори вратата на банята. Тук съм. Изражението му беше изпълнено с облегчение и това я трогна. Той постави чантата и на нощното шкафче. Искам да те изведа отново. Той я погледна с онзи гладен поглед, който караше краката й да омекнат. Имаме недовършена работа. Мили Боже, ако този мъж беше по-секси, Лара щеше да получи сърдечен удар. Но какъв начин да си отидеш само? Аз. Изкарах си страхотно. Леле, колко тъпо нещо каза. Ти изкрещя. Ами, да. Бузите й загоряха. Обикновено не. Хареса ми. Очите му светнаха топло и накараха сърцето й да се свие болезнено. О, искаше да изтича в ръцете му. Искаше да го обича. Джак, аз съм. Толкова ме изкушаваш. Златните пръски в очите му проблеснаха. Керамия, позволи ми да те обичам. Тя пое рязко накъсана глътка въздух и се помоли за сила. Не мога. Не мога да се ангажирам повече с теб, докато не ми кажеш всичко. Тя вдигна брадичка. Затова сега е твоят шанс. Говори с мен. Допусни ме до своя свят. Той я погледна страдалчески. Лара, има няколко причини, поради които не мога да ти кажа. Ако беше само заради мен, можеше и да рискувам. Но има и други като мен. Скъпи приятели, които ми вярват. Животът им зависи от мълчанието ми. Не бих направила нещо, с което да нараня приятелите ти или теб. Той поклати глава. Не мога да рискувам живота им. Мамка му, защо не можеше да й се довери? Тя стисна ръце в юмруци. Съжалявам, Лара, но трябва да съм лоялен към приятелите си. Ще можеш ли да ме уважаваш, ако съм мъжът, който ги е предал? За пръв път тя осъзна, че го принуждава да избира между нея и приятелите си.
И ако това, което предполагаше, бе истина, и той бе на няколко века, тогава беше имал тези приятели за много, много дълго време. Въпреки това се влюбваше в него. Нямаше ли правото да иска доверието му? Тя издаде приглушен звук на яд. Какво ще ти коства да се разкриеш пред мен? Ще трябва ли да се омъжим, за да стане това? Очите му се разшириха. Това предложение ли е? Не. Тя стисна зъби. Бях саркастична. Веждите му се свъсиха. Не си играй с мен, Лара. Тя изръмжа. Само исках да кажа, че ако ще се разкриваме един пред друг, трябва да си вярваме. Не мога да стигна по-далеч, ако не ми се довериш достатъчно, че да ми споделяш всичко. Той прокара ръка през косата си. Не е ли достатъчно, че те обичам? Че бих те защитил със собствения си живот? И че ще те уважавам и почитам до края на живота си? Това беше красиво, но все пак тя трябваше да знае. За колко дълъг живот говорим? Той се намръщи. Не би трябвало да има значение. Не и ако ме обичаш. Разбира се, че има значение. Не съм глупава, Джак. Предполагам, че си доста стар. Всъщност имам тази странна теория, че Джакомо Казанова ти е бил баща. Можеш ли да отречеш? Лицето му пребледня. Сърцето й се сви, докато времето минаваше и той продължи да мълчи. Не можеше да отрече. Явно теорията й беше вярна. Тя притисна ръка до устатата си, за да спре вика си. Какво правеше тук? Не можеше да се влюбва в някого, който никога не остаряваше. Това беше ужасно. Трябваше да я предупреди. Беше я предупредил. Бе й казал да бяга, сякаш адът е по петите й. Беше опитал да я избягва. Тя бе тази, която го беше намерила на сватбата, и в къщата му, и в ромата й. Беше го преследвала неуморимо. И сега той й каза, че я обича. О, Боже, какво беше направила? Трябва да тръгвам. Тя грабна чантата си и излезе бързо през вратата. Лара, мога да те телепортирам до вас. Той я последва, докато тя слизаше надолу по стълбите. Или мога да те закарам. Вече си викнах такси. Тя дишаше тежко, преди да стигне първия етаж. Усещаше гърдите си, сякаш бяха ударени от камион. Трябва да изключа алармата. Той мина покрай нея и отиде до панела на алармата до вратата. В очите й пареха сълзи. Беше толкова различен от нея. Прекалено различен. На никого няма да кажа за теб. Можеш да ми се довериш, Джак. Ти и приятелите ти ще сте в безопасност. Той се намръщи, докато отваряше вратата. Искам да те видя отново. Стигнахме прекалено далеч, за да се откажем сега. Тя излезе на предната веранда. Болеше я да се откаже напълно от него. Ще поддържаме връзка. Работим заедно по случая, помниш ли? Слезе по стълбите. Бях наистина впечатлена от работата, която си свършил. Когато съм решен, нищо не може да ме спре да постигна целта си. Тя спря на тротуара и погледна назад към него. Гледаше я с страстен пламък в очите. Чудеше се дали не се е превърнала в личната му цел. Лара стана от леглото във вторник около един следобед. Беше прекалено разстроена, за да спи, когато се беше върнала в апартамента си предишната нощ. И имаше нужда да се приспособи отново към нощната си смяна. Беше принтирала копията и беше изучавала материала от папката Аполон, която си беше пратила по имейла. До 5 сутринта масата в кухнята беше отрупана информация, очите я боляха твърде много и вече не можеше да гледа. Беше се препъвала до леглото си. Последната и съзнателна мисъл беше за Джак. Бе права, че се отдръпна. Но когато очите й се затвориха, си спомни нежната любов, с която блестяха очите му. Джак, прошепна и прегърна възглавницата си. Как можеше да не го иска? Заспа и сънува Венеция. След като се събуди, се завлече в кухнята с кървясали очи. Включи кафемашината и си направи купа с зърнена закуска. Имаше мръсна купа и чаша в мивката. Латоя сигурно беше бързала сутринта преди работа. Лара седеше на масата в кухнята и методично лапваше лъжица с зърнена храна и се чудеше дали Джак някога ядеше това, когато забеляза, че масата е празна. Тя премигна. Къде, по дяволите, бяха всички принтирани неща? Тя скочи на крака и бързо прегледа апартамента. Всички страници за Аполон бяха изчезнали. Латоя. Лара грабна телефона и се обади. Здрасти, поспаланке, поздрави е Латоя. Тък му щях да звънна, за да те събудя. Мисля, че ще искат да те видят. Кои?
екипът по специални задачи, казала тоя. Можеш ли да повярваш? Това е толкова вълнуващо. Чакай, нека вляза в стаята за разпити, за да не ни чува никой. Латоя, ти ли взе всичките неща за Аполон? Разбира се. Имаше толкова много информация, момиче. Беше невероятно. Сърцето на Лара се сви. Не трябваше да ги взимаш. Тишина. След това Латоя прошепна. Сериозна ли си? Момиче, не можеш да задържаш информация, която засяга случващо се разследване. Арестуват хора за това. Лара присви очи. Съквартирантката й беше права. Добре, но трябваше първо да ме питаш. Латоя изсумтя. Защо? Да не би да възнамеряваше да го пазиш в тайна? Мислех, че работим заедно. И мислех, че идеята е да хванем този тип. Ами, да, но... Искаше да работи по случая с Жак. Ако полицията го поемеше, нямаше да има причина да го вижда. Сърцето й се сви още повече. Не се притеснявай, каза Латоя. Написах името ти отгоре на всичко, за да са наясно детективите и да знаят, че ти си свършила всичката работа. Но аз... Първоначално бяха ядосани, защото не биваше да правим нищо, продължи Латоя, думите й бяха забързани от вълнение. Но след това осъзнаха, че си открила сериен похитител и се зарадваха. Показаха го на началника ни и той се обади на твоя. След това се събраха и се обадиха на шефа на полицията и на ФБР. О, мамка му, издиша Лара. Организират работна група по случая, защото изглежда, че този Аполон е отвлякал поне 10 жени от 4 различни щата. Как намери тази информация толкова бързо? Лара изръмжа. Не съм. Какво имаш предвид? Чух, че с нощи работи. Скапаният принтер е прекалено шумен. Не бях аз. Джак го направи. О, подяволите! Латоя сниши глас. Аз. Такова. Казах на всички, че ти си го направила. Лара въздъхна. Не мога да отнема заслугата за работата на Джак. Добре. Искаш ли да обясниш на шефа на полицията и на ФБР кой е Джак? Лара трепна. Мисля, че трябва да спреш да се виждаш с този тип, каза Латоя. Прекалено е странен. Лара стисна зъби. Това би било много неблагодарно. Той е прекарал часове в събирането на цялата тази информация. Да, но той ти е бърникал в мозъка, момиче. Държиш се така, сякаш полицията няма право върху делото, а Джак е този, който се меси в работа, която не е негова. Какво получава той? Лара не знаеше отговора. Защо Джак се интересуваше от случая? Ако Аполон и Джак имаха подобни умствени способности, какво друго общо имаха? Има нещо много подозрително в него, измърморила тоя. Моля те, не казвай на никого за него. Сериозна съм. Моля те. Лара беше обещала на Джак, че няма да каже на никого за него и приятелите му. Съквартирантката й замълча, след това прошепна. Знаеш истината за него, нали? Не точно. Освен теорията, че е син на Казанова и някакъв мутирал човек с суперсили. Ако изподелеше подозренията си, щяха да я заключат и да загубят ключа. Защо ми се струва, че не ми казваш нещо? Лара въздъхна. Беше пред същия избор като Джак. Трябваше да реши между него и приятелите си. Джак свърши цялата работа, за да ни помогне. Не искам да му създавам неприятности. Още една пауза. Добре тогава. Ако Джак е извън картината, тогава ти ще трябва да си героят. Набас, че скоро ще те направят детектив. Това бяха добри новини. Такава беше целта и през последните 6 години. Искаше да остави дните на конкурси за красота зад себе си и да прави нещо значимо с живота си. Да хваща лошите и да защитава невинните, това изглеждаше най-героичното нещо, което можеше да прави. Не се очудваше, че е толкова привързана към Джак. И неговата цел беше като нейната. И докато тя се опитваше да бъде обикновен герой, той беше супергерой. Задръж за секунда. Има някой на вратата, казала той и Лара чу приглушени гласове. Да, сър. Ще й кажа веднага. Лара, още ли си там? Да. Бързо си напъха и задника в униформа, наредила тоя. След 10 минути ще те вземе патрулка. Специалните части искат да те видят. Почти час по-късно Лара влезе в участъка на Morningside Heights. Един сержант я преведе през морето от бюра и дозина глави се извърнаха след нея. Латоя й помаха от другия край на стаята и вдигна палци. Баучер.
Капитан О'Брайън от нейния участък в Северен Мидтаун я поздрави, докато тя влизаше в конферентната зала. Осведомиха ли те? Да, сър. Казано ти беше да си вземеш седмица отпуска след инцидента с семейство Трент, а въпреки това, ти и полицай Лафайет сте решили сами да разследвате случай, върху който не сте назначени. Лара преглътна тежко. Надяваше се Латоя да не е в беда. Да, сър. Капитан О'Брайън я огледа строго. Изглежда, че общността ще има полза от вашето пълно незачитане на правилата и способността ви да използвате свободното си време. Невероятна детективска работа, Баучер. Бузите й се зачервиха. Ненавиждаше това, че обира лаврите за тежката работа на Джак. Чакат те вътре, продължи капитанът. Казах им, че можеш да се справиш с това, Бъч. Не ме предавай. Да се справи с какво? Да, сър. Капитан О'Брайън отвори вратата към конферентната зала и я побутна вътре. Когато забеляза шефа на полицията, вниманието й се изостри. Имаше петима мъже на масата и всички я изучаваха тихо. Капитан О'Брайън ги представи. Освен началника на полицията тук бяха капитанът на този участък, един детектив от полицейското управление на Нью-Йорк и двама специални агенти от ФБР. Свободно, полицай, каза началникът. Той разгледа няколко документа на масата пред него. Нека видим, завършили сте академията преди 6 месеца и са ви назначили на нощна смяна в Северен Мидтаун. Да, сър. Началникът се обърна към специалните агенти на ФБР. Какво мислите? Единият мъж в сив костюм посочи към документите за Аполон на масата. Добър детектив е. Намерила е информация, която детективите по случая не са успели. Детективът от полицейското управление на Нью-Йорк се скова. Аз разпитах колежанките. Не казаха нищо за Аполон или за този семинар. Може би са били предразположени да говорят пред жена полицай, предположи вторият специален агент. Но истинският въпрос е, как би действала при случай? Справя се отлично, отбеляза капитан О'Брайън. Миналата седмица просна въоръжен мъж в несвяст, обвинен в домашно насилие. Той прострелил и ранил партньори. Съвпада на външен вид. Облеченият в сиво агент на ФБР посочи към снимките на жертвите на Аполон. Има правилният цвят на косата и изглежда достатъчно млада, че да мине за колежанка. Отлично, началникът потърка ръце и огледа Лара мрачно. Какво ще кажеш, полицай Баучер, да поемеш задача под прикритие? Лара преглътна тежко. Искаха да е стръвта. Мислите й се стрелкаха. Бяха прави, че изглеждаше както трябва. Това, което не знаеха, това, което не беше върху документите, беше, че Аполон използва умствен контрол, за да отвлича жертвите си и да прикрива следите си. Тя беше имунизирана към умствения контрол на Джак, затова, надяваше се, щеше да бъде имунизирана и към този на Аполон. Ако успееше да запази здравия си разум, щеше да успее да се справи с това. Тя прочисти гърло. Искате да се представя за колежанка, за да помогна да намерим Аполон, когато дойде в кампуса за този семинар? Няма закон, който да го спира да провежда семинари, обясни детективът. Трябва да знаем, че той е този, който отвлича момичетата. Само така ще имаме доказателства за арест. Точно. Облеченият в сиво агент на ФБР се съгласи. Полицай Баучер, ще трябва да позволите на Аполон да ви отвлече. Лара преглътна нервно. Какво щеше да направи, ако я завържеше? Ами ако се опиташе да я изнасили? Или убие? Може би трябваше да позволи на жена полицай с повече опит да поеме случая. Но тази жена щеше да се окаже под властта на умствения контрол на Аполон. Щеше да има по-малък шанс за оцеляване от Лара. И ако бъдеше убита, как тя щеше да живее? И как би могла да откаже работата и да не прави нищо, докато Аполон продължаваше да отвлича по едно момиче всеки месец? Тя си пое дълбок на късен дъх. Ще го направя.